Доктор, казвам се Филип Янк, приели сте жена ми Марта. И жена ви и детето са добре. Какво е станало? Изследванията още не са готови. Важното е, че всичко е наред с плода. Може да влезете да я видите. Благодаря. Усещам болката, която те разяжда и руши живота ти. Виждам, че не намираш сили за изход от това, което става. Важното е, че си тук, че си решил да споделиш и да търсиш изход. Би ли се помъчил да споделиш всичко от начало? Един път няма ли да се прибереш на време ти? А? Хляб да купиш, буклука да изхвърлиш. Махни, че не мога да те слушам вече, бе! Маста не си сложила! Не спираш да говориш! Аз за това ли съм тука? За слугиня! Да слагам. Една чиния не си вдигнал! Ей! Ще ме подлъчиш, бе! Какво чувство е останало в теб от всичко това, което ме разказа? Гняв, който никога не можах да си позволя да изразя. А това според теб как влияе на семейството ти? Какво те мъчи? Говори, сподели ми. Ако говорим, все ще намерим решение. От всичко най-добре умееш да ме ядосваш. Ако не направиш нещо, съвсем на баща си ще заприличаш. Той майка ти така в гроба прати. Аз няма да търпя това. Пусни ме, чуваш ли? Не ме ядосвай! Тати! Имам в себе си толкова яд. Всичко ме вбесява. Тя не спира да ме пита. Не знам какво да й кажа. Може би е права, че приличам на баща си. Не искам да я наранявам, както той нараняваше мама. А някога така не исках да стана като него. The bad thoughts are still a good thought and feel I'm just like
lost, I feel I'm just lost, I feel I need time to heal. I can't steer the wheel, cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold, cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel